безобразен ушиб на главата. Право си главата, вече има каска на главата. Да. Смеката част на каска по главата. Някакви аржентински морефети. Да, някакви аржентински морефети. Нещо от капоерата си. Беше между Махамедци Кецби и Митко Джорджев в Молдова. Аз в Молдова. Чух за тази срещу ще бъдам много добра. Лунт и половина беше влачен. Айде, деки! Митко тогава физически не може да държа. Е, колко завърши тогава срещу? 20 и нещо на 20 и нещо. Не го обърна с две точки. С една или две точки. Накрая. Накрая. Последния рък. Не издържа физически. Айде, деки, работи, диши, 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 работи! От първия рунд, тотално го надигра. Може да имам 12 на 2 или на 3. Счупи го от първия. Втория рунд, обаче, Кецби усъкрати дистанцията, по-съм едно блъскане, влизане в ключове. И започват от единия край на това блъскане до другия. На буквална борба. 2 минута и половина. И накрая вече трети рунд изпълняваше сили, да. А он е бута и къс. Бута и къс. Успя да навакса част от точките. И някъде при 18-20 вече в третия рунд изпълняваше сили. Това си физически си изпълнително. Въобще не е добър вариант това. Става промяна на правилата. Те затова са тълкованите с бъркането на децата вече така може. Тогава не можеше всяко едно бърка назад, за това като беше бърка. Но са, ако не свиваше децата... Притисни, деки! Притисни, деки, притисни! Можеш да го притисни! Деки и покрием. Пай секунди, деки! Что
Цвърст Йоп, еден по друг, два.